Разрешението за въвеждане в експлоатация на проектантско-конструкторско-технологичното бюро на Совелмаш напредна. Появи се внимание от московски чиновници. На 23 юни се проведе съвещание между Совелмаш, ръководството на Технополис Москва и държавните надзорни органи. На него беше определена поредността за получаване на разрешение за въвеждане в експлоатация и бяха дадени забележки по кадастралните планове. След това специалистите на Совелмаш коригираха и качиха документите за по-нататъчна проверка. През юни продължи изработката на първата партия аглошлифовъчни машини по технологията Славянка. Произведените детайли се изпращаха в складовете за сглобяване. Усъвършенстваха се производствените технологии. В частност от Китай бяха доставени пресови чаши и бутала с диаметър 50 мм за отливане на фланеца на редуктора. Създаде се оснастка за групово вакуумно пропиване на статорите на аглошлифовъчните машини. Тя ускорява процеса. Още един иновативен продукт на Совелмаш, първият в света дрон на асинхронни двигатели, получи рама с нова конструкция. Тя е по-лека от предишната версия и в нея липсват кутии за двигателите. Предстоят летателни изпитания на дрона Мотилек на нова площадка, която вече е съгласувана. Продължи серийно производство на детайли за авиационни двигатели. В Совелмаш изработиха екипировка за вакуумно покритие на контролера с защитен лак. Контролерът е напълно разработен и се произвежда в ДЕТБ. Специалистите подготвиха прототип на преходна плоча за монтаж на двигател върху Герунг циркуляр. Това е един от следващите продукти на Совелмаш, за които вече има заявка. Сега имате възможност да подкрепите проекта и да станете съсобственик на инженеринговия бизнес, който изгражда Совелмаш. Затова вижте какви специални предложения сме подготвили по връзката в описанието.